Продължаваме сега и с треньора на Хебър Танчо Колпаков. Танчо, напред, мнението ти за днешния двубой? Така, мисля, че се получи един добър матч, така с динамика и двата отбора така излезахме и играхме освободено. Гостите се съпротивлявах така според техните възможности. Така в началото мисля, че на моменти не знам ли какво се държеше. Бяхме малко припряни и малкото атаки, които имаха първото по време, бяха благодарение на нас също и гола. Но така вече в течение на матча там след, може би след 200 минута, така се възнахме в нашия ритъм. Намерихме си нашата игра, направихме така доста добри атаки, доста ситуации за гола. Отбелязахме 3 гола. Мисля, че така, играта ни се получи по-голямата част от матча. Знаете, че вече така не сме обременени и искаме така търсим да се наслаждаваме от играта, да изпитваме удоволствие от футбола. Мисля, че те не се получиха нещата по-голяма степен. В края на второто по време имахме доста положения, чисти, не вкарахме обаче нито едно. На какво го отдаваш това? Не знам, в пореден мач така създаваме доста положения, може би така вече малко мотивацията ни е паднала, не знам, не сме толкова концентрирани, колко предишни мачи, но факт е, че изпускаме доста положението чисти.